Както ви обещах по-рано, уважаеми слушатели, днес ще говорим за глупостта, която беше изтърсена от траколога Валерия Фол, за това, че траките са мочали, коткодякали са, милкали са, говорили са едва ли не на някакъв вид животински езици. Техният език е бил много по-близо до животинския, дори беше правила някакви сравнения с това, че имало някакви приказки, в които на някой си се дава дара да говори с животните, траките това са го умели, едва ли не, те не са хора, са животни. Точно поради тази причина в студиото сме поканили част от екипа на рунически надписи, Тайната история. Здравейте! Здравейте! Как ще коментирате това твърдение на този траколог, който по принцип би трябвало да бъде авторитет, би трябвало да е човек, който държи на историята? Едни такива твърдения за какво говорят според вас? Рени? Значи според нас, ако се замислим точно за каква реч става въпрос, най-вероятно Пол говори за неандерталци, защото те всъщност са общували по такъв начин. Това нещо го има и в момента, в днешно време. Значи ловците изучават звуците на животните, за да ги привличат за лов. Но чак да общуват с тях и по този начин да общуват помежду си, нали, като хора, това за нас е някакво абсурдно твърдение. Един вид Валерия Фол говори за това, че едва ли не с нечленоразделни звуци са комуникирали и са общували. Така ли? Ами така излиза. Ние поне така го разбираме. Значи, когато казваш език, значи езика си има форма, езика си има и писмен вариант, езика си има и граматика. Да, граматиката, това изобщо, аз дори логически не мога да го определя точно как трябва да звучи подобно нещо. Вие сте направили доста открития на базата на артефакти, които са от тракийско време, или поне от народа, който е бил тогава. Знаеме от Херодот и други древни историци, че те са били, според едни са били около 85 племена, според други 130, според трети 140 и т.н. Тоест това е един огромен, многоброен народ, който изглежда се е простирал, според данните на историците, изглежда се е простирал от Средна Азия, да го кажем така, от Азовско море, Крим, до някаква степен и Карпатите, Балканския полуостров, Апенините, може би някаква част и от съвременна Испания. Това е бил наистина един огромен народ, но в крайна сметка какво знаем за траките и какво излиза от тези артефакти, които вие проучвате, и къде е противоречието между това, което знаем като история, това, което сме учили в училище, и това, което вие откривате? Аз не мисля, че се знае нещо за траките, по принцип. Някакви откъслични неща, които по никакъв начин до този момент не са специализирани в някакъв строен ред, за да може да се разбере. Значи доскоро дори се отричаше, че такова нещо съществува. Дори, че изобщо те имат писменост. Сега изведнъж се появява един учен, който казва, да, те са говорили на такъв звукоподражателен език. Какво значи хем звуко, хем подражател, няма значение, пък език накрая. Но това, което ние откриваме, е, че са имали език. Имали са език, пишели са, от тук произлиза знанието, знанието за света, знанието за хората, знанието за природата, знанието, ако щете, на днешните съвременни науки, астрология, физика, химия, биология и каквото се сетите. Умели са да плуват, да пътуват по море, умели са да обработват металите, което никак не е малко.
защото и до ден днешен не са намерени някои начини, по които те са ги обработвали. Т.е. ние не сме дорасли до там. Какъв е бил езикът на траките, на който са говорили, евентуално са писали, от това, което намирате като руни и това, което го разчитате? Езикът на траките е бил много близък до съвременния български език. Трябва да се пояснява, че старобългарският език, така наречен, е с изкуствено наложени правила, изкуствено наложена граматика. Той не може да бъде по никакъв начин модел за възстановяване на тракийския език. Ние винаги сме казвали, че съвременният български език е развит през хилядолетията тракийски. Значи основите на думите стоят, но не бива да се приема, че това са съвременните граматични корени на думите. Ще дадем един пример, както в предварителния разговор. Думата брашно. Корена е бра. Този корен го намираме в египетския бухарски диалект. Много сме говорили за него. Той е непознат в България за академичната общност. Идва от браи, семена на житни култури. И оттам вече може да проследим развитието до наши дни в думата брашно, брат, в смисъл от едно семе, брана, братовчет и т.н. Съвременният български език е развитият през хилядолетията тракийски език. Даже това е доста объркващо понятие, защото неолитното поселение, траки, българи са нарицателни имена на един и същи народ и тези нарицателни имена само вкарват объркване в цялата история. Защо? Защото не може да наричаш един народ, който живее тук от 11576 година преди Христа, и това го казваме съвсем отговорно, времето след Атлантския потоп, първо да го наричаш неолитно поселение, после изведнъж да го наричаш тараки, после изведнъж наименованието българи, и никой не може да се сети от академичната общност, че това е един и същ народ и е хубаво да се наричат древните българи. А самият този народ как са се наричали сами за себе си? Значи тези понятия, траки, българи, неолит и т.н., това са понятия, които ги използват учените. Самите хора, които са живели по това време, ясно ли е как самите са се наричали? Те са били на племена. Всяко племе е имало име съответстващо или на дадения род, значи родовете са били 7, или на дадения род и съответно произлизащите от този род водачи, или на дадена област, река и така нататък. Оттам произлизат имената, които в последствие след потопата и разселването съответно се променят, но по-скоро променят, не си променят смисъла, променят си дадена буква, в зависимост от това къде са се преселили и как там се е изговаряло по този начин. След преселението, когато в последствие се връщат, значи те са ги наричали белите хора, високите хора, светлите хора, божите, нали, в този смисъл. Тогава вече идва думичката българи. Казвате светли хора, но интересното е, че в една огромна част от тракийските гробници, специално лицата и въобще кожата, която е на тези, които са изобразени, носят някакъв, като че ли приличат на някакви африканци, като че ли има някакъв по-тъмен нюанс на кожата. Как би могло да се обясни това нещо? Още повече, че в Рогозенското съкровище, да речем, известният поднос с така наречените негърски глави. Откъде на къде изведнъж тракийците ще вкарват негърски глави. Или примерно
физиономите, които са изобразени пак на един от подносите на Рогозенското съкровище, Аира и някой, който примерно го говорят за Херкулес, но всъщност названието е съвсем различно. Те също имат едни такива черти, които не са точно няма точно черти на съвременните българи. Ами айде сега да си отговорим на този въпрос, как са владели българите. Значи нещо, което е запазено днес в български традиции, това са силните родствени връзки. Българите, древните българи, никога не са владели с насилие, а са владели само и единствено чрез родови връзки и чрез знания. Значи владели сме Африка. Египет се намира в Африка, нали така? Интересното е, че като погледнете туарегите, които са известно номадски народ, сега ги наричат, те са известно номадско племе, те са с европеидни черти. Странното е, че пише до ден днешен с дериват на българските руни, което се нарича Тифтинг. Значи, трябва да се знае, че създаването на родствените връзки удължава и веригата на ДНК. А какво точно представлява този език? Тифтинг ли, как го нарекохте? Малко повече подробности около него. Ами този език, туарегите го смятат за техен свещен език, както и коптите, египетските християни по делтата на Нил, които смятат бухарския египетски диалект за свещен език. Може да се даде пример специално за коптите, когато гръцката и египетската патриаршия по идея на Еридан Ефенди Махет искат да се обединят по поречието на река Нил, Северен Египет, там където се говори този диалект, се отказват да приемат аутсайдери и естествено побеждават и до ден днешен в коптските християнски църкви богослужението се извършва на този език. Естествено има и малко гърцизми, които са внесени. Тифтинга е абсолютно същото нещо. Има две писмени форми. Едната форма се използва в Марокко като официална азбука. Информация има в интернет. Али Ошава има една много интересна статия за туарегите, вижда се и в техните народни шевици, ако можем така да го наречем, в тяхното приложно изкуство, бижута и т.н. Те са били, четох една легенда, те са били пазители на керваните, на белите, на божествените. А сега нека да преминем към това, което сте открили в артефактите, които сте изучавали. Ние разбрахме наскоро, вие ни казахте, че чрез определен метод сте успели да откриете, че някои артефакти носят познания за това, например, какви природни бедствия са се случвали и какви биха могли да се случат. Повече подробности за този метод и съответно за тези артефакти, които показват тази информация? Значи нещата тръгнаха след като открихме първата световна... Ние мислехме, че е първата. Оказа се, че има още доста много, защото всяко едно нещо си има своя проекция, има си духовна част, материална част. Открихме картата на миграцията при Черноморския потоп, която е публикувана, разпределението на континентите тогава и установихме, че има периоди, в които има катаклизми. Пак с изявлението на Батигин и Браун за откритието на 9-та планета поразровихме.
От епоса на Гилгамеш извадихме проекциите, установихме, че Нибиро или планета 9, планета Хикс е съвсем реална. Ние тръгнахме по следите на артефактите. Оказа се, че за бъдещите природни катаклизми, ако може така да ги наречем, които вече са факт, ключът е Мадърският конник. По звездната проекция и начина на и с помощта на розетите от Плиска, чието едно от предназначенията е предвиждане на определени бъдещи събития и минали събития. Информация, създаването на реалния планетарен модел на розетата от Плиска и звездната проекция от Мадъра, извадихме посланието на предците ни за предстоящите катаклизми. Всички артефакти са многопластови и с много информация в тях. И точно за това се грижи Рени. Тя работи по духовната част на тези артефакти. Останалата част от екипа работи по изчисления, по представяне пред обществеността. Например, сега в момента какво излезе като последна информация, да речем от розетата от Плиска, като предстоящи бедствия и примерно ще има ли някакво засягане от тия бедствия и на България и Балканския полуостров? Балканския полуостров, да, той в момента се вижда, че има сериозно активиране на земетресения. Значи, в сравнение с предишни години в пъти са се увеличили, не само като брой, като магнитуд земетресенията. Наскоро открихме метод и за вулканите, но специално за Балканския полуостров, да, ще има катаклизми през ден или през два. Нашия екип качва на страницата ни карти, които показват предстоящите земетресения. По този начин предупреждаваме хората, защото това са ни възможностите. На този етап горе-долу нещата се случват на около седмица. Значи една седмица напред ние успяваме да предвидим дадено земетресение, което тези проекции, които ние правим, обикновено са за земетресения, които са над 4 или над 3,5 по-скоро. А по-катастрофални събития и по-апокалиптични, къде ще се случат на базата на това, което сте направили като откритие от, примерно и от розетата от Плиска, и от Мадърския конник, предполагам, и от други артефакти, които изучавате? Значи до този момент може да се каже, че почти няма точка на Земята, която да не пострада по някакъв начин. Самата сила на земетресенията или на катаклизмите и точно до какво ще доведат като разрушения, няма как да се предвиди. Още повече, че това зависи. Значи за нас тези катаклизми са свързани с Нибиро, това да уточня. Оттам нататък, за да бъдем по-точни и по-конкретни, ни трябват данни, до които ние нямаме достъп. С навлизането си на Нибиро в Слънчевата система трябва първо да се изчисли самата скорост, защото ние в момента работим по скорост, която е определена от НАСА, въпреки че и тяхното е предположение, не е точна цифра. Но се знае, че колкото повече навлиза в Слънчевата система и се доближава до Слънцето, тъй като Слънцето действа като магнит, скоростта ще се увеличава. Значи, т.е. гравитацията действа на тази планета и колкото повече навлиза и се доближава до планетите в Слънчевата система, толкова повече ще се увеличава скоростта. Колкото повече се увеличава скоростта, толкова повече ще се увеличават и катаклизмите. Доколкото разбирам, тази информация, която е в самите артефакти, казахте, свързана е с приближаването на Нибиро, означава ли, че това нашите предци, както и да ги наречем, без значение дали са българи, траки или всякакви там имена на племената,
означава ли, че хората, които са живеели на тази земя, са знаели за това какво би могла да причини тази планета или това кафяво джудже, защото всъщност има и информация, че това не е планета, че това е някаква звезда близнак на Слънцето от типа кафяво джудже, която също носи своя планетарна система. Да. Какво, може ли въпросът, че малко бъркващо с кафявото джудже? По принцип е кафяво джудже, да, но поне го казваме за така... Да повторя въпроса. За хората, които всъщност нямат представа от астрономия, защото това са прекалено... Да. Това беше просто уточнение от моя страна. Да, уточнение малко ни обърка. Така, няма значение. Значи, нека да продължим към това. Знаели ли са и по какъв начин, откъде, в смисъл, означава ли, че след като има тая информация в тези артефакти, предците ни са знаели за Нибиро? Знаели са през какъв период от време идва, знаели са каква е била плоскостта на навлизане в Слънчевата система и всъщност за това са оставили предупреждение, за да се знае за какво става въпрос в артефактите. В някои артефакти напоследък откривате и тройната ДНК спирала в смисъл човешката ДНК, малко повече подробности. Двойна, да. В случая тройна откривате, доколкото разбирам. Открихме тройната ДНК спирала всъщност в розетата от близка. Тази ДНК спирала не е точно в физически аспект трета нишка един вид, нали? Това е по-скоро духовната част от спиралата. Това нещо го намериха и няколко дни след като ние го открихме и го публикувахме и американски учени. Че съществува тази спирала, трета ДНК. Значи това е образуването от РНК, която се разпада, дава енергия и копира част от гените, които са в самата ДНК, които са по-устойчиви, които са за развитие на самия човек, които дават енергията и духовността и точно това зрънце, което ни кара да се превръщаме в хора на изкуството, в хора на математика и така нататък, да се развиваме. Тоест излиза, че генетичният носител на генетичната памет и въобще на всички таланти, които едва ли не човек притежава и в последствие може би и трябва да ги развива, е рибонуклеиновата киселина. Така ли излиза? Защото РНК е точно рибонуклеинова киселина. Да, тя е рибонуклеинова и тя дава тази енергия, за да може да остане ДНК в съществения си вид, защото значи имало е момент, и всъщност точно този момент е показан. Преди хилядолетия хората са живели много кратко, това се знае, нали? Защото се намират останки на млади хора. Няма възрастни хора, както сега 70, 80, 100 годишни. Значи в този момент не е имало точно този момент, т.е. третата нишка. По-скоро това е преди стотици години, преди хилядолетия, да речем, ако вземеме и епоса за Гилгамеш, да речем и Битие от свещеното писание на Стария Завет, което разбира се прекопирана книга от много по-древни, там героите живеят по 900, 1000 че и повече години. Тези, които са в по-голяма древност. Тези, които са в по-голяма древност, все още няма доказателства от археологията, че наистина, значи това е в книгите. Археологията все още няма доказателства, че наистина има хора, които са живяли до 900 години. То археологията няма доказателства и че гиганти са живели, но в крайна сметка значи, и това го има. Вече започнаха да ги откриват. Гиганти силно казано. Значи това са мутации на генно ниво, които всъщност предопределят същността на човек. Сега ставаме по-ниски. На времето си били 2 метра.
Нормално, нали? Защото съответно гравитацията е била различна. В момента гравитацията се променя. Луната се отдалечава. Това е ясно на астрофизици, астролози и така нататък. Което означава, че гравитацията намалява. Съответно, ние ставаме по-ниски и така нататък. Значи това са неща, които са свързани не само с нас като хора и с генната ни мутация. Генната ни мутация по принцип е свързана с природата и с това, което ни заобикаля. Така че ние да станем по-устойчиви и да можем да се развиваме. Значи това, че сега е намерена тази трета ДНК верига или както ще там да е нишка или някой даже, ако щете и ЦЕР им казват Хигс бозона, това е точно Божията искра, която движи човечеството напред. Значи, защото тя има някаква повторяемост, ние затова искаме генетик да се свърже с нас и ако е възможно да ни помогне, за да може да я нареди, защото реално ние в момента имаме само самата спирала. Но това, което прочетах от американските учени, което са открили, е точно това. РНК спомага за репликацията и за повторяемостта на определени гени в последствие. Значи, колкото е по-къса ДНК веригата, толкова е по-кратък живота, толкова по-малко способности има човек и така нататък. А това нещо е точно това. И то е закодирано в розетата. Ние го открихме в розетата, което значи, че още тогава това е точно този момент, когато Божията искра слиза да даде знанието на хората. При положение, че това нещо е било закодирано в розетата, означава, че в технологично и научно направление дедите ни са били много по-напред, да речем, отколкото сега. Така излиза. Да, ние затова се чудиме как така са гукали и са цикали. Нали? Ми. И да речем са съскали на, как беше там, на северно-тракийски, горно-тракийски, долно-тракийски. Значи това за Тракия, за тракийци пак е някакво нещо, наименование, което е слязло от някъде, е подадено, просто за да се объркват хората и историята да се обърква. Значи Тракия по принцип самия символ означава триединство. Да. Нали? Другото нещо, което е като значение на Тракия, е врата към Бога. Значи това са били племена, които са били с еднаква духовност, с еднакви знания, с еднаква технологична насоченост и познание. Ами да, чак технологична, но да, значи това по-скоро е обобщено понятие, което някой се е опитал да го внесе в историята, само и само да ги обедини тези племена. Но това не са били траки, няма траки. Значи в артефактите никъде не се срещат траки, тракийци, елепа славяни. Значи не, че ние не го използваме също, но ние го използваме нали, просто за да е ясно на хората за какво говорим, защото това са познати термини. За да наложиш един термин, в нашите условия ти трябва хилядолетия. То по същия начин и ромеите изведнъж стават византийци, защото са едва ли не от град Византион. А в крайна сметка това пак е техническо понятие на историците. Византийци няма. Да. Просто са насаждани някакви понятия в историята, които нямат нищо общо с действителността. Ето както въпроса за белите. Значи те не са имали предвид, че са бели като кожа. Значи те са имали предвид, че са светли хора, обожествени хора. В този смисъл. Ами това по принцип трябва наистина да се разбира точно така, защото ако някой тръгне буквално да го разбира, вече започват и криворазбраната интерпретация. Точно за това не могат да схванат и да преведат абсолютно нищо, което е написано с руни. Защото самите думи в днешния смисъл и тогавашния смисъл нямат нищо общо. Те са, на времето са говорили, по-скоро е било насочено в духовната сфера, са били насочени писмената и руните. Значи никъде няма изковахме 5 шлема и ги, нали, там
Това са глупости. Кой ще не да с летото и с чука да пише, че еди коя си година са имали 300 шлема. И какво и в една война или нещо си там, единия се е загубил или нали, паднал от главата. Глупости. Ами ето, сега ще ти дам пример с могилата на цар Муртак. Значи ние избягваме да... То не, че избягваме, а ни отнемат повече време късните надписи, 8-10 век, които българската академична общност продължава да говорите с гръцки букви, въпреки че няма нищо общо, ние си караме по нашия метод. Ние изведнъж там попадаме, сега няма да го коментираме точно къде се намира, това е условието, попадаме, иди там, дават се 3 точки, за да намериме могилата на Муртак. Значи, действително, направихме проекцията по нашият метод, по метода на предците ни, който ние възкресихме и доразвихме. И какво се оказва плюс-минус 5-10 метра, в Google Maps излиза могила. Показала съм я на археолог, да казва, вика по-добре да стои, овчарите от Бан да не я набарат. Това му беха думите. Сега представете си с какво народа, с какво мнение за Бан, техните колеги с какво мнение с тех. И тогава аз не виждам каква е история и какво пишат. Доколкото разбирам, те ги окачествяват по-скоро като иманяри, отколкото като учени. Да, като хора, абсолютно. които се опитват да се облагодателстват от това, което ще намерят. Но укриват истината. Укриват истината ми. То има примери доста така, ако са прозровите във Фейсбук. Ма какво става, за какво укриване наистина става въпрос? Значи истината няма как да се укрие. Тук става за тенденциозна подмяна на тази истина. И това за от хора, които се смятат за цвета на нацията. Имаше един коментар, че Валерия Фол за тези абсурдни твърдения, че са съскали, гукали и т.н. траките, е получила някъде от порядъка на около 400 000 лева. Мисля, че тази информация беше тръгнала от хора, които са близки до... На вас ви симпатизират до някаква степен? Не, няма нищо такова. Това си беше обявено още миналата или по-миналата година. Беше обявено, че това е всъщност дарение, не си спомням. На Петър Манджуков. Така, човек е направил дарение от 400 000, за което браво, за да се използва, да се разкрие истината за траките. Ама коя истина? Интересно, тия пари не са ли дошли примерно от Америка за България, от Отворено общество? Тези, които в повечето случаи се опитват да подменят историята ни. Ние нямаме такава информация дали са дошли от там или откъде. Просто какво значи наши симпатизанти? Значи има хора, които усещат когато се казва истината, има хора, които не усещат когато се казва истината и това е. Оттам нататък нашия труд говори за хората, които са зад нас и които ни вярват. Нямам представа откъде са тия пари, въпрос е и не искам да знам, специално аз. Въпрос е как ще се оползотворят и ако тези пари наистина са дадени от българин, от този господин, ще е хубаво да се замисли къде му отиват парите и за какво. И по какъв начин съответно се подронва българската история. Разбира се, това е... Аз нямам думи. Нямам думи. Значи на фона на днешната осведоменост, където има изследвания от чужди учени, от наши учени, още от време НОИ, всичкото това просто е в интернет, няма как да го скриеш, няма как да заблудиш, нали? И че постоянно хората се учат, интересуват. Има много такива като нас, които са самостоятелни изследователи и постоянно излизат нови неща и ти да излезеш и да кажеш, че това не е вярно и че няма нищо такова и че траките са
говорили на някакви... Животински езици, да. Значи аз дори не искам да го кажа, защото ми е обидно. И да изследва чак, дали траките имат връзка с българите. Ма чакай малко, кои са траките? Кои са траките? Да даде племе, което се е казвало траки. За да хванеме, че то има връзка аджеба с българите. Има даки, ама траки няма. Няма. И няма и да има. Защото те не са били траки. Имало е тирас, оттам идва тирахи, зависимо от смяната на буквата се получава, но пак не се получава траки. Нека да кажем пак траки. Откъде идва това наименование траки. В съвременния български език как идва при нас името траки? Значи за нас това име просто е насъдено. И определя някаква общност, която определено не се свързва с българите. А до този момент, при условие, че руните, които намираме, смисъл, ние не ги намираме, те са си в нета, ние с снимки работим, които са от 6, 7, 8 век, преди Христа. Тази писменост. Няма да определям каква е. Тя е с 100% покриваемост с така наречените наши български руни и в последствие и с нашата писменост, която произлиза. В смисъл близо до глаголицата. Тогава за какви два народа или 3 или 5 говориме, различни деца са населявали тая земя. И каква е тая аджеба много развита цивилизация, която е била преди нас и която е така от нищото изчезва и след това пак от нищото пък се появяваме ние. Ама ние сме се появили и сме започнали тепърва да строим. Как? Нали, некви диваци тръгват и почват да строят. Как? Да, наистина няма как да стане. Още повече, че се говори, че българите всъщност са дали държавността. Ама тая държавност я има от време Уно. Тая държавност, това е, нали, айде пак за траките, мразя този термин, ще кажа... Добре, да кажем и римляните, обаче по времето на римските нашествия, да речем, някаква част от тази държавност е окупирана или какво се случва? Това е държавно-административна традиция, точно това се казва в артефактите. Дуло, управляващ род, самата представка, е израз на благородство и това пропуска академичната общност. Това е запазено навсякъде, където са минали българи. Точно тая представка. Дуло, един управляващ род, уло, подкасти. Това не могат да го разберат, че тая държавно-административна традиция и родовите връзки са от време Уно. Значи ето, те казват комит. Комит боил някакви измислени прабългарски титли. Войвода също. Така, но откъде идва тая дума комит? Значи тая дума пак я намираме има преминаване на съгласна този път. Я намираме пак в бухарския диалект комис, което означава принц, благородник, държавник. Минава тук, става комит. Има преминаване на С в Т и от тук следват думите комитет, комуна, комунист. Сравнението беше уникално. Нека... Така, добре, разбрахме, че в крайна сметка едва ли не траките са били комунисти. това в кръга на майтапа. Може това да хареса на академичната общност и да се... Добре, това е в кръга на майтапа, но все пак в кръга на шегата. Все пак да кажем, тогава римляните какви са били? При положение, че и те в доста голяма степен явно пак са от тези племена. А кои са етруските? Значи, трябва да се върнем назад. Да се върнем? Ами да се върнем, първо си отговорете кои са етруските. Значи те имат етруските, това са пак така наречените наши племена, защото
Нашата мисия като народ е да вървим и да даваме знанието. Нищо, че в България се мълчи. Българите по цял свят правят уникални открития, даже за любителите на... Ма то по вашата логика ще излезе, че абсолютно цяла Европа са българи с тази разлика, че говорят на различни езици. Ама този езика в древността е бил един Той общ. е бил един. И след това се изменя. Езика се изменя някъде след така период, няма да мога да дада, ама започва след първи век. Със сигурност нямаме нищо общо с англосаксонците. С техните езици няма как да имаме нещо общо. Как да няма? Англосаксонци. Значи, това са англосаксонци и латинска езикова група. Мисля, че бяха. Латинския отворете го и направете сами сравнения. То се усеща. То се виждат основите на думите. Значи те са останали във всички езици някакви основи. Да. Това е бил първичният език, който е даден и който е разпространяван в последствие от тях. Оттам нататък след това всеки по някакъв начин си го, нали, всяка държавност в последствие си го е обработила за нейно ползване. Както ние сме си го обработили за наше ползване. Нали, вече има български, така наречен български език, създадени от Кирил и Методи. Колко пъти те преработват български език? Български или църковно-славянски, който в последствие пък става руски език, то същата работа. Именно. Руснаците също преработват нашия език. Да. Нали, нашите, какво бях? Братя. Братя. Не, ние сме и майката и бащата, дето се вика. Нали, те изобщо не са славяни. Това вече се доказва. Те са българи, по същия начин. Не са и българи, те са фини. Между фини и българи са повечето. Сега, точно какво ще изнесат учените, не знам, защото това ще е голям катаклизъм в историята изобщо и в това, което се знае и което е преподавано изобщо до този момент за тях. Но явно те са искали да се приобщат към една общност, която е с много голяма духовност и така нататък. Изведнъж ни стават брати и сестри, при условие, че ние реално им даваме култура, даваме писменост. При нас все пак е имало 500 години турско робство. Това в крайна сметка ни връща в първи клас едва ли не. Да, то ни е забавило в развитието. Колко сме клани, колко сме убивани и то след света на нацията. И това е било още от тогава. От тогавашните времена. Нека сега да се върнем пак на вашето откритие. Значи вие, изваждайки ДНК спиралата, направихте, нотирахте някои от знаците и направихте мелодия. Как дойде идеята за това нещо да се случи? Говорим първо за розетата от Плиска, след това направихте мелодия на един диск, който е бил намерен в Азия, мисля, че беше. Всички звукови стойности по принцип си имат и нотно изражение, като ноти. По-скоро вибрационно. Да, но това всъщност е вибрация. Както знаем, нотите, звуците, това са вибрации. Всеки един звук носи вибрации. Сега се сещам, че може би това има предвид. Значи те са вибрирали определено. Да, наистина, Ленето, ти си гений. Значи звуците, да, това е вибрация. И всъщност музиката ние в това нещо, тези вибрации ние ги превръщаме в ноти, за да може по някакъв начин да излезе като музика. Тя е подобна на медитационните музики, защото в крайна сметка създава и такова усещане. След като е такава музика, пробвали ли сте евентуално, предполагам, знаете, че японски учени се опитаха да правят експерименти с различен вид музика за промяна на кристалната структура на водата. Вие направихте ли някакъв такъв експеримент и какво се получи? Сега, по никакъв начин това няма как да бъде коректив, за това има ли някакво значение или не и дали се получава такова нещо. Значи при Мила водата стана жълта, не знам откъде, не е била от чешмата, нали? Стана жълта, оттам нататък ние само това можем да определим. За да определим кристалната структура ни трябва някой, който да я види.
микроскопни трябва, за да се види как се променя. Иначе няма как да се разбере. Въпросът е, че е имало някакво видоизменение, след като е имало... Имаше такова. видимо, но... И вкусово. Да, става по-лека водата, няма остър вкус. Така, няма и остротата, по-мека става на вкус. То си зависи вече от вкусовите качества на всеки. Това при мелодията, която беше от розетата от Плиска, или при мелодията, която беше от диска от Непал? От диска от Непал. Защото мелодията на розетата от Плиска ще има продължение. Нея все още не сме я довършили и не сме си правили експерименти по този начин. Но беше интересното, че и при други членове на екипа, защото имаше всеки пробва по някакъв начин, имаше абсолютно същата реакция, както при мен. Това са определени вибрации, определени честоти. На времето самото тяло на човека е поемало една вибрация от космоса и от природата. Сега в момента сме на друга честота и най-вероятно са закодирани тези честоти в тогавашните артефакти, на които са вибрирали живите същества и така, живата природа изобщо. Колко са до момента артефактите, които сте обработили по този начин и каква информация, ние казахме каква информация излиза, но горе-долу какво е съдържанието, какви са посланията, които излизат от артефактите? До момента артефактите, които сме обработили, са някъде вече около 1000. Така, информацията, цялата история, почти цялата, защото и работим по още много артефакти, цялата история, ритуали, астрология, физика, биология. Значи, като обобщение с 3 думи може да се каже: движението на племената, т.е. създаването на българите, направо българи ще ги наричам, за да не се объркваме, създаването на българите, тяхното движение след потопа, тяхното движение по континентите, връщането им, по какъв начин са създавали родовете, по какъв начин са се разпространявали и в общи линии е това. От артефактите, тези, които са по-старите, в последствие вече в тези, които са по-млади, разкриваме и други послания. Някои от текстовете бихте ли цитирали, които са се получили след като сте ги превели? Това трябваше да се подготвим, защото те са незапаметени в общи. Мила, ако помни нещо. Бих цитирала: ще се даде лек от небесата някой ден и мед ще вземете, когато слънцето застане и словото на бащите ще излезе и от слънцето ще остане Орфей, сега да си припомня, и ще се направи на звездата на Твореца, на целището изгубено, идващо от светлината, и ще си тръгне светлината на евреите. Това мисля, че беше перфектният завършек на нашия разговор. Уважаеми слушатели, при нас бяха част от екипа на Рунически надписи Тайната история Ренета Джунева и Мила Салахи. Благодарим за тяхното гостуване. Винаги са добре дошли в нашото студио, за да може съответно и друг път да поговорим на тези теми и на други неща, които се натъкват, разбира се. А сега нека да продължим нашата програма с една песен на Кипелов от албума Пут наверх, Гряз.